Ами, не е ли много космическо това име също така? Керана, може и така сигурно да се погледне, да. Чакай, сега ще рискувам с този въпрос и най-вероятно ще сгреша, но ти каква си искала да станеш, като си била малка? Не питай не космонавтка, цветарка. Цветарка също, Керана и цветарките ще също да е много силно Нали, име. да. И страшно много деца искат да станат космонавти. Идеята е, че ние сме едни деца, които са пораснали, обаче не са се предали от мечтите си. Като не станахме космонавти, поне така ще се кръстим. Защо Керана и космонавтите? Аз мисля, мана и Бъзика, някакъв контакт, нещо или... Да, не, интересното е, че... Добре, чакай. Ти е ясно, че ти, а защо те да са космонавти? Ти, като си бил малък, какво си искал да бъдеш? Сигурно с Букуджия. Сменяме името! Сменяме името! Това ще да е по-добре, да е добре. Аз като бях малък, букуджиите и тираджиите бяха хора, които имаха достъп до едните до изхвърлени готини неща, другите до чисто нови готини неща. До съкровища. До съкровища. До съкровища. Виж, аз, трябва да се допитам до теб. Тъй като това не го бяхме измислили, а бяхме останали с впечатлението, че много деца искат да станат космонавти, като са малки, решихме... Ема ти не правиш група, извиняй. Каква група? Не, нищо. Решихме? Да. Решихме, че ще е... че да, сме едни деца, които са пораснали, ама всъщност не са. Папата, нали знаеш как ми наричаше преди? Стига, бе. Кога не съм го казал. Никога няма да го забравя, нали знаеш? Казваше и Тирана и комсомолците. Какво значи това? Реално, Ели сама може да каже... Каже ли през кои имена минати, защо се... Не ги казвам, моля ти се даде. Не. Само две, добре, кажи само две. Значи едното беше ЯКК, другото беше Helen's Juice от Хелън, Елена и Juice. Нали, да. Това ЯКК от Яки Каки ли? Нещо такова. Това естествено не беше измислено от контролния пакет, дойде от някъде другаде. Други неща, освен бандата, кръщаваш ли в живота си на такива астрофизични терминологии? Не. Кръщавам ги с скандални неща. Примерно има една колонка JBL, която се казва Красен, защото е червена. Аха. Да. Това от руски, нали? Да. Само случаи с моите ластички, защото аз съм много известна с това, че постоянно съм с разни ластици по ръцете, да, и веднъж с една прекрасна рокля. Ма тя е толкова красива, разбираш? И два черни ластика на ръцете. И най-забавното е, че като излязох отзад, не се сетих и пак излязох и пак бях с тях. Беше кошмарно просто. Но... Аз много се радвам, че днес специално за майка ми съм се стресала, защото тя имаше много големи оплаквания за това как съм се появила в миналия стрим. Обади ми се. И нямаше, нали, добре се справили, хубаво говорите, просто беше защо съм се появила в този външен вид. Майка ми е много финна и много елегантна, много женствена жена. Реално, ако ни видите в началото, наистина много си приличаме, но в последствие, ако прекарате повече време с нас, виждате каква огромна разлика. Виждате, тя е класна жена, класа, има толкова много класа в нея. И след това се появявам аз. Не. Да. Ти имаш. Просто имаш много буйна коса, която малко способи за овладяването и могат всъщност да я овладеят наистина. Благодаря ти, че ме оправдаваш и се опитваш да ме накажеш да изглеждам по-добре, но не. Е така, момчета се правят комплименти. Хубави крака, Евала. И другите имат хубави крака. Не личи. Тъжно, че не можем. Да, така е. Мога с къса моят черт. То просто е личен избор. Искам да ви покажа, това са моите чорапи. И те са два различни. Това е на много патета. А тук имаме едно главно пате, което се къпе в душ. Но мисля, че сега е момента, в който... Да. Хубави са ви. Аз за това през другото време ходя като клошар. И тук специално слагам чупокашник. Много ви благодаря. Чакай. Не, аз не останах в тази тема. Все още си на включен микрофон. Да, ами специално си бях забрала един потик, на който пише Козник и току-що смятах да го покажа, да го демонстрирам, да се разгърне, но погледнах надолу. Джамиро кой? Да. Така е. Да, това не е добър знак, когато всъщност си мислиш, че си облечен с едно, но когато погледнеш надолу, се оказва, че си облечен с друго. Не е добър знак. Как е положението в космоса? Локдаун? Това, да, много голям локдаун, страшно е. Много е тежко, но ние много не го усещаме, защото прекарваме твърде много време заедно. Затова ли е тежко? Да, затова е тежко. Пряка връзка. Керана, благодаря ти, че днес си с официалната пижама. Как си? Много добре. С това нещо снимахме новия клип, новата ни песен, отлагам. Много добре. А с космонавтите, Керана и космонавтите. Да. Това е... Свикнала съм да репетирам нон-стоп, много често на сцена, също така. Вече когато е самия концерт. Когато сет-листа беше написан на касова бележка с розов химикал,
Нали? Който на всичкото отгоре не можех да го чета. Трябваше да се обръщам ето така и след това си го прибирах в мрежестия чупогашник, който се пропи с пот. И на втората песен, като го извадих, се раздели на 3 и падна. От тук нататък вече Павката прави нашите сет-листове. Натоваряме с тази тежка задача. Той е бивш лекоатлет. Може да прави задно салто, но ще малко в студиото. Какъв ти е спорта? Ами едно време съм тренирал гимнастика, спортна гимнастика и след това лека атлетика. В някой клип може да го виж как прави задно салто. Аз Павел обичаме да ходим да играем тенис на корт. А Павел е бивш тенисист. Всички много спорти в тая банда. Елена, аплодисменти за нея. Браво, Ели! И аз съм спортна, обичам да се търкалям. С кого? С други мечки. Той се знае. Като аз живеех едно време в Тайланд, в Банкок. Леле. И там къвто беше въздуха. О, да. Това ми е много любимо. Така, 1001 схеми как да пренесем допълнително багаж. Аз съм царица в това. Наистина, Къде пренесваш, като тръгнете да пътувате? Да, понеже едно време, преди пандемията и когато бях млада, много пътувах. Да. Много пътувах и разбира се, естествено винаги никога не съм си доплащала екстра багаж. Или никога не съм си взимала билети, които да мога после да ги върна. И трябваше да бъда гъвкава, Гал. Трябваше да бъда много гъвкава. Например, зимата задължително пътувам с вакуумни турби, за да може всичко да се събере вътре. Така. Но най-любимият ми вариант беше, открих тогава, преди още да се развият така добре нискобюджетните компании, бяха стандартните компании и бях открила, че една от тях пренасиха безплатно ски екипировка в Европа, в рамките на Европа. При което аз така си пренасих ски екипировката и си казах, сега има толкова много място вътре. Баба и дядо правят мед. И всеки път се разправихме с този мед. Те искат да ми го взимат винаги на това и съм ревала и пак не ми го връщат и ми взимат меда. Пренасяш течности. Да, ма той не е течен, той беше захаросан. Аз затова се карах с тях. Викам, той е гелообразен. Но те не бяха съгласни, при което накрая да си казах, аз сега мога ли не мога да си пъхна бурканчетата мед в обувките за ски. И можах. Какво се оказа, можеш или не можеш? Можах. Мина пак, после пак мина, а на връщане ги пълнех с подаръци, гумени мечета, шоколад и така нататък. Идеално. И така си пренасих абсолютно всичкия багаж. Но, момиче, браво на теб. Гъвкаво. Неволята учи, както се казва. Бил за една седмица в Хонг-Конг, пак така през университетска схема. Ама в Хонг-Конг е най-извънземното място, Там е което много някога яко. съм била, Да, човек. уникално. Гледам едни клипчета от дете. Ако знаеш колко е смешно, аз съм... Винаги, когато аз съм на сцена и аз говоря, ма толкова съм щастлива, ма с един патос, с едно чувство. И някой друг, като трябва да казва неща, ако знаеш как го гледам лошо и аз така му повтарям думичките след него, да покажа, че аз че и ти можеш. Да, и ти би могла. Много е смешно. Що той трябва да е. Много е страшно. Да, и тук се бори просто за микрофона и накрая на клипчето успях дори да си го дръпна към мен. После ми стана малко гузно и го върнах. И другото момиче в другия край тя го взе. Не мога повярвам. Ти знаеш, по принцип, като отидем на интервю, аз говоря нон-стоп, всички за такива леко. Опитват се да влязат в някакъв момент, но не могат да намерят дупка. Обаче сега днес много добре се справяте. Вижте, нашата мъжката, по принцип, мъжката ни такъв ни е натуралитета, нали? Опитва се да влезеш. Къде върже? Къде са космонавтите в момента? Ами те решиха, че и без това няма смисъл да дойдат, защото няма да могат да вземат думата от мен. Така че дали са тук или не, няма много голямо значение. Пускаме говорителя на групата. Да, не, много е тежко. Всеки път така, много се старая да им дам думата, ама те сякаш, аз се успокоявам, че те просто не искат. Нали? И това ми помага да спя нощем, дали е така или не, няма никакво значение. Напротив, майка ми много хитра жена. Така ли? Баба ти и аз да ми го възпитава и това дете? Не. Да. Тя беше измислила, че там има толкова енергия, трябва просто да бъде насочена в правилните посоки. И бях записана на всичко възможно. На цигулка, на пиано, на танци, на английски, не знам. А спорт нещо? Танци, само той е толкова спорт. Танци в началото, в последствие вече правихме и други как ти неща. Накрая, като се прибирах вкъщи, просто падах и умирах. Ясно. При което майка е доволна. Свършила си работа и няма глупости да се върша. Прави ли се? Не, аз правим мюзикали в операта. Не е вярно, тук пише друго. Кристина, ти правиш ли мюзикали? Не правя се още, ама в смисъл, че... Няма никакви проблеми. Дали обичам да пея мюзикали? Обичам да пея мюзикали. Даже ако някой ми предложи, със сигурност ще участвам. Ето. Криси, айде идвай в Пловдив.
В Кичука ще те водя. В Кичука има ли Аз опера? нов меден родник да те Не, нов закарам. център. Има много хубави читалища. Съгласна съм. То Меден рудник мисля, че е Кичука на Бургас. Ти си от Меден рудник. Точно. Дали? Ние сме меден родник и Кичука. Кичука. Просто класа от всякъде, където да ни погледнеш. Това е... Но в... Най-вече Кичука. Супер квартал, аз живеем Кичука. Не знам, Пловдив си е... Пловдив е малко като семейството ти. В смисъл, не мога да кажа дали ги харесваш. Обаче, те са си твои и имаш някаква много специална емоция към тях и даже да не са добри хора и даже да не е добро място и каквото и ще да е красиво и да е грозно, си е твоето семейство и си е твоя град. И няма никой, нито един друг град, който да замени тази специална връзка, колкото и грозна и токсична да е тя. Там имат много красиви мъже, наистина. И мисля, че точно това е момента, в който аз вече не харесвам красиви мъже. Мисля, че оттам се... Да, те много се грижат за външния си вид, винаги са облечени много добре. Винаги са с прическа. Ама сухарски леко или не? Студен сухар, мисля, че е добре казано за тях. Доста са... И най-интересното при немците е, че винаги обясняват, когато правят шега. Нали, той ти казва нещо, след това, те явно е такава шегата, че се налага да обясняват. Да, много е определено. Не беше моето място, не бяха моите хора. И си викам, трябва има сифон, няма да има сифон. Той сигурно е зад това шкафче. И си, бях абсолютно сигурна. И почвам си, нали? Без да провериш? Няма как да няма сифон. Добре да чуя крайна история. Почвам аз сега и чисто там, и търкам и си викам, добре, доволна съм. Сега идва, нали, този пречистващия момент. Катарзиса, нали? Където всичко, дето си го насъпмисля, сега го поливаш с вода. Пускам и почвам. Поливам. И в един момент осъзнавам как ми леко, или както преди просто съм се старала да не се подхлъсна, почвам да... Шляп, чвакат. Нали знаете как има един момент, в който ти осъзнаваш каква е горе-долу истината, обаче не си готов да я приемеш. Не, още не си готов. Виж, дълбоко вътре в себе си ти знаеш какво е. Примерно вървял си много време в грешната посока и осъзнаваш, че може би това е грешната посока, но още не искаш да го приемеш и продължаваш поради някаква причина да вървиш така. Това беше този момент, в който аз просто си казах, може би сифонът е запушен. Хубаво. И по-бавно ще се оттече. И това беше момент, в който аз трябваше да спра. Обаче просто, след като бях вече направила толкова много, не исках да спра водата. И какво се оказа, че всъщност в Германия... Няма сифон, брат, нямаше сифон, няма сифон! Тежката на торта. Друго си е да отидеш в една баня, дето отдолу е камик и е така силен наклон и леко така се подпреш, за да не заподхлъзнеш в нея. При баба и при дядо е така. Виждаш очевидно къде е наклона. В нашето семейство започнаха да пазят ракията далечна, защото аз използвам основно за дезинфекция. На мебели, нали? Не за вътрешна или нещо, на мебели. Също, той си хвана за главата, край се сгубихме! Баща ми само базикаше, че ще ме депортират. Да, само да те набарат, че пиеш вода. Да, тя има много гадна вода. Знаеш как ми липсваше българската вода? Много е гадна тяхната вода. Имат много висока минерализация, мисля, че. И има страшно много магнези и някакси леко горчи. А тук нашата вода е сякаш сладка. И като отидох в Германия, трябваше да направя нещо, което прави всеки един човек, който е в Германия, да се опита да избяга оттам. Кажи ми, бе, как Тайланд, бе, защо отиде до там? С каква цел? Типа ця и цел. Отида да видиш какво ще стане. Цел. Какво стана? Цел. Цели имат хората, да ти имат план и са, нали, сериозни, възрастни и аз... Ами общо взето това беше моят начин да избягам, тъй като... От какво? От Германия. Повечето германците така правят. Добре, ти всъщност какво си правила в Тайланд? Живеех. Ама защо? Как стигна до там? Нали? Защото аз мога също да отида утре в Тайланд, ама трябва да имам някаква подбуда. В интерес на истината, повечето хора, които ходят в Тайланд, ходят на почивка или секс туризъм, примерно. А аз живеех там. Кой ходи да учи в Тайланд? Да. Хората ходят в Тайланд на секс туризъм. И да се качат на слонове. Някакви такива неща. Различно съм, кой ходи да учи в Тайланд, никой да ходи да учи в Тайланд, викам идеал. Ма ти там си почва да пееш. Първо отидох да уча, нали? Това е смисъл. И то помежду другото. И после вече, като разбрахме, че очевидно хората не учат там. Осъзнах, че трябва да правя нещо друго. Като беше в Тайланд, как беше будизма там? Има ли много религиозни хора или имаше ли някаква връзка? Добре беше, питал го. Цъка си такъв готинко му е.
Но се спрях на Тайланд, тъй като там беше по-лесно достижимо, по-свободно, по-спокойно, по-ефтино. Разбира се, като за един студент. И така се спрях на Тайланд и отидох, обаче нямах никаква представа, че толкова много ще ми хареса. Съвсем сериозно. И си спомням, естествено, аз винаги съм дошла по-късно, защото аз така леко закъснявам. Мъничко. Мъничко. При което... Виждам физиономията и разбирам, че не е мъничко, но нищо. Да, Павеле, ти си на коя страна си? винаги е на На време. чия? Точно така, правилно. Ние закъсняваме другите, но Не, вие подреднявате. не, ние закъсняваме. Даже закъсняват, да. Те ме бавят мен. Те ме бавят мен. Как се работи с нея? Моля ви се, кажете, ако нещо не сте и казвали сега. Страхотно. Се работи с Керана. Наистина ли се работи? Това беше някакъв отговор, който все едно съм му опряла нож в момента в гърба и той просто е Говори хубави неща. страхотно се говори. Говори. С Керана. Работи. Работи. И говори И понякога. говори. Понякога. Готов е. Сега ще го извадим. Край. Керана, ти ли си шефката? Ние ще изчакаме. Да. Аз съм как шефка, да. Ти строго господарка ли си, защото те отговарят по-бързо от тебе? Може би трябва да си... Айде кажете вие. Може да бъде и Строго, но строго. справедлива. Господарка. Господарка. И тук се чува удар на къмшик. Да. Керана домина. Не се ли радват? О, екстра съм. Няма проблем. Павка, ти какво искаш да кажеш по въпроса? Радвам се. Нямат избор какво да кажат в ефир, после знаят какво ще им се случи, като останат сами. Ако кажат нещо. Обаче след участие вече, тогава е душичка. Значи, ако има храна на репетицията, 100% гарантиран успех. Успешен. Или бомбони също. Най-добре бомбони. Бомбоните не са ли храна? Не, десерт. Те са черешка на торта. Всеки път, като закъсне, е обещал, че носи храна, ма напоследък нещо. Той не закъснява за това. Това е хубаво да го има в ефир, между другото. Това е абсолютно лъжа. Вчера закъсня с час и не знам колко. Винаги предишните беше Нека там. да не се разправям пред камерата, защото много добре спомням. Първи номер. Показвам ли го? Моля директора да се скара на баба ми. Така. Не знам дали се вижда и дали Вижда се, чете. идеално важно е, че ти го прочиташ, Да, така че не е толкова важно. Това е една много любима история. Баба много обича да я разказва. Баба ми, аз идвам от потомствено семейство на учители, което е много интересно. Чудесно. Баба ми е учителка и много голяма част от времето съм прекарала заедно с нея. И в някакви моменти майка ми ме оставяше баба да ме гледа. Да. При което аз съм с нея в часа и гледам учениците, тя нещо им се скара, защото ние сме строги в нашето семейство. При което това дете дори даже не знам дали не се разплака. И аз бях много ядосана. На баба ти, предполагам, или на дете. Аз си казах, че не може така, но баба естествено не ми обърна. Аз съм била на 4, още съм ходила в детска градина. И в този момент, в последствие, нали, при баба ми, идва директор и казва: Иванова, трябва да говорим. При което я привиква в директорски кабинет и казва: знаеш ли кой дойде при мен? И баба ми, нали, тя си мисли, че вече не знам, нещо ще смъбрат, вика: внучката ти. А аз наистина спомням си, просто как отидох, почуках, влязох и му казах: господин директор, трябва да накажете баба, защото много тормози учениците. Да, точно така я казах, след което, да, той извика баба, обясни. Мисля, че не я наказаха, де? Да. Мисля, че последствие сигурно са наказали мен. Да танцувам, знам обичам да танцувам. Вижда се, да. Яко. Това е като в Пазарджик имат един фестивал, който се казва Бириманджаро. Вау. Това е Яко. фестивал с най-яко име. В смисъл, това е на първия, това е топа. Аз съм родом Пазарджик. Странното е, че обикновено не питам за Зоди, но... До момента, в който питаш. Не, защото по принцип не вярвам в Зодите, но просто... И аз, много интересно как не вярвам в Зоди и винаги се намирам в ситуация, където питам някой каква Зоди е. Много е странно. Хем не вярвам в това, защото не можем, моят логичен мозък, противно на женския мозък, нали? Не, аз смятам, че много жени са логични, това не е вярно. Но, противно на това, не намирам логика в това, да има логика в Зодиите. Обаче, въпреки това, питам хора и на базата на това си правя изводи за тях. Нашата ракетоносител. Давам ви текста с музиката и се оправите вие. Дайте най-доброто от вашия стил върху този текст. Ето го текста. Майко! Готови ли сте? Добре, да. Майко! Айде един тъпанджия. Двама саксофонисти. Ели, ти... Тромпет ще бъде аз. Да. Чакай. Добре. Аз ще ви се смея. Добре. Папката на... Дай тон на кокошката, както е. Да се въртна един път и тя ще се го запомня.
Тя е талантливо момиче. Къде са намерили Кажи тоналност на Преско. Майко, ще умрем. 6 кокошки съм заклала, буйно вино съм наляла. Яла ли бе до вечера, ще те чакам на пенджера. Няма, мама, няма тате, няма кой да ни кара. Яла любе до вечера, ще те чакам, чакам на пенджера. Кащите съм си оправила, с нощи вече на канала. Хем са прани, Хем съм драни, хем ги нося разкопчани. Краката съм си стрила с черпанска керамида. Хем съм бели, хем дебели, хем слънце, слънце, о, не видели. Яла ли бе до вечера, още те чакам на пенджера. Яла ли бе до вечера, ще те чакам на пенджера. Постоянно ми се случва. Много често. Да си говориш с филолози по български. Всъщност постоянно ми се случва да си говоря с филолози по български, поради проста причина, че майка ми е филолог. Тъй като имам... Здрасти, маме! Тъй като имам майка, която е изключително изпедепсана в българското произношение език, нямаше нужда да е Може ли някой да ми дефинира думата изпедепсана? Напълно, как да го кажа, пълен професионализъм в дадена тематика. Си изпедепсан? Да. Аз трябва да си записвам на този етап. Интересно. Това е етимологията на тази дума. Много ми е интересно. Аз искам да разбера откъде идва. Аз забрах, че ти имаш тази дарба. Един китарист, на когото космосът му говори. Това е добре казано. Павка, познаваш ли го? Мисля, че е Бобчев. Значи специалното при Павката е, че той... Според мен ти наистина... Няма такова нещо. Няма такова нещо. Според мен ти в миналия си живот наистина е бил някакъв индиански вожд или шаман, защото Павката винаги той предвижда всички неща. Много е... Моля те, предвиди нещо хубаво за мен да ме чака. Дори да не ми го кажеш. Просто го предвиди. Добре. Да. Кажи сега какво. То е много интересно. Просто... Разкажи някаква история. Една от историите... Пример, Павката. Павката много обича морето. Да. Павката живее за морето, той обожава морето, иска се на морето. Цяла зима в точно така. Ето, Павка, виж! Да. Аз Гледай те се водя на море, не можеш да се оплачеш. Цяла зима, докато е пандемия, нали, аз имам някакви кошмари, някакви неща, които на мен ми се струват релевантни, нали, край на света, такива неща. И Павката идва и каза: о, какъв кошмар имах. Какъв кошмар, Павка. Бях на морето и времето беше лошо. И когато се оправи, си тръгнахме. В какво е кошмар? Аз ги сънувам редовно тези. Да, и викам: Павка, да ти имам кошмарите. И се сбъдват. Това ли са ти кошмарите? И да, вика, да, ама се сбъдват. Сега, колкото пъти сме ходили вече на морето, всеки път времето е било лошо и в момента, в който се оправи, ние трябва да си тръгваме. Това всеки път. Това абсолютно всеки път. Не, изобщо не му е лесно, но той постоянно така ги открива. Редовно се срещаме на репетиции. Сега в момента ти имаш среща с... Не, много сте си земни. Така ли? Добре, да се надяваме. Не, моля ти. Дойдохме с костюмите. Така е. Не се чуй, извиняй. Имаме космонавтски костюми, по принцип с тях, но решихме, че ще сме малко по-адекватни днес, прилични, земни и решихме да се облечем. Аз съм елегантен, нали? Ти си елегантен, абсолютно. Да, това е елегантното на Павка. Чист вампир. Аз на моя бал не бях така добре облечен. Не съм сигурна дали това трябва да казваме в ефир. С мен не ме е срам, аз го признавам. Че не е било. Да, че това ти е най-елегантното. Да. Павка. Виж, това има различни критерии от твоите. Всеки може да се пусне по гол крак. Така е, но трябва да... Аз това казах въпрос на личен избор. Първият ден едни мои приятели, те имат семейство вече. Представяш си, човек? Семейство, дете, и сме на люлката и го люшкаме това дете. И викам: оле, дайте ми, искам и аз да го полюшкам. Малко искам и аз да играя на дете. Много е тъпо да си доволен. Трябва да си така, да кажеш: да, става, обаче може и по-добре. Така е. Така е, да. Така е, да, Като си доволен и проблема е, че примерно срастваш това нещо и вече си доволен само с това и те страх да направиш нещо ново, да не би случайно да е лошо или да не е толкова добро. И примерно седа и го слушам и викам: това не слушам, брат. Не мога. И слушам някакви упомини, някакви други хора, се послушам нашия, викам: брат, звучи се едно етафония и под одеяло.
Викам, не, тук трябва да правим нещо. И за да викаме, дахме толкова много пари! Как? И си не си доволен и след това, примерно, винаги правиш някакъв хиляди компромиси. Нали? В главата си го виждаш едно, след това чуваш го. Или правиш един компромис, в някакъв момент вече, защото си направил толкова много компромиси, искам като супер е. Идеално, пускай го просто повече. Не. Има някои неща и някои песни, които просто не съм ги слушала. Не съм ги слушала и не съм ги гледала много, да. Просто нищо няма смисъл и съм, оле, убий ги. Просто ги убиваш. Приятно. Ти знаеш ли, че работиш с луд човек или не си много сигурен? Предполагам. Той за да работи с мен няма да е по-добре. Да знаеш. Не го гледай какъв е мирен и спокоен тук застана. Аз съм съвсем нормален човек. Ме ли, да? Да, и всъщност бих си премълчала и замълчала за много от нещата, които свирим. Да. И които се случват в репетиционната. Мисля, че много от нашите фенове биха се отказали трайно. Напротив, те ви харесват точно заради това. Да се надявам. Кога ти, Керана, си интровертна, тиха, замислена и кога е другата Керана, тази, която е огън, тази, която е вятър, която Мисля, е че вихър. зависи колко съм яла и кога. До много голяма степен. Не, наистина. Сега имам само един подарък за теб, който ти... Много обичам подаръци, яде ли се? Заповядай, ако искаш си го виж, ако искаш си го носи. Любимото ми нещо беше онова манго с слепкавия ориз, калния мамуан, Да, се казваше. Или както го казах на един приятел, той каза калния маймуняк. Това разбрал това, което аз казах. Но, примерно, там доматите... Ние си мислим, че холандските домати са лоши. Значи няма нищо по-лошо от тайландски домат. Аз там домати не съм ял. Къде домати отида да ядеш в Тайланд? Не, те ги използват по много странен начин. Те ги използват, за да направят, примерно, супата или салатата по-кисела. Като сос по някакъв начин. Но домата сам по себе си няма вкус. И те го ядат като десерт много често. Бутат едни такива стъклени колички с плодове на тях. И доматите са чери доматите в едно пликче 100 грама. И тях ти ги дават и до тях слагат една странна смес, която е от сол, захар и още нещо кисело. И ти си топкаш доматчето в тази смес и си го хапваш. Смръдливия плод, как се казваш? Дюриан. Дюриан опитах веднъж, още не съм сигурна дали ми харесва. Беше като нещо вкусно, кремево, сладко, с много чесън. Да. Трябва да има център, трябва да има един голям площад с шадраванчета, с вода, с фонтани. Както си му е реда. Точно така, с Цял Бангкок, па да няма център. Викам, не може да няма център. Ти знаеш, аз съм обикаляла толкова, но навсякъде има център. Викам, ти нещо не си разбрал. И така го заклеймих, че Себастиан не е разбрал. И гала тия хора верно няма център. Просто да излезеш там, не се знае какво ще правиш, но излизаш там. Да те видят хората, те да те погледнат. Спомням си, когато за първи път аз кацнах в Тайланд, бях супер объркана, отидох вече при моите приятели, които се бяха установили малко или много. И отидох при Себастиан и му казвам, добре, Себастиан, всичко 6, айде да ме водиш на център. При което Себастиан ме погледна и ми каза, тук няма център. При което аз, мозъка ми се щупи в този момент. Просто опита се да пресметне, но след което се отказа и каза, как така няма център? Викам, ти нещо не си разбрал, объркал си. Няма как да няма център. Няма как да няма център. Навсякъде има център. Има център, има главна улица, искам да ме заведеш там. И знаеш ли какво е интересното? Те нямат такова нещо. Там няма център. Няма ясно обособен, или както ние си го представяме, точно като площад, като някаква пяца, на която имаш фонтани или някакъв паметник, поща, нещо, на което да се чакате, или примерно НДК. И няма център. Няма център. Не можеш да си направиш среща някъде. Не знам къде си правите софиянци среща. Старите софиянци си правихме на аптека, но вече това не съществува. Аз знам, че на попа също някакви хора си правят. Това даже го знам къде се намира. Но в Пловдив, примерно, си правиш на пощата и на бингото. Просто влязох в този рейс и си викам, много интересно, вече е тъмно, нищо не се види навън. И по едно време осъзнавам, че то нищо не се вижда, защото вътре рейсът е с черно фолио, облицован. Да. И което в последствие разбрахме каква е причината. Пътя, по който се минава, е толкова шокиращ, че не иска да плашат туристите. Това беше в Бърма. И в един момент по средата на нощта се събуждаме. Имах някакви портокали, мандарини, аз не знам. Те вече се бяха тръхулили някъде надолу под рейса. Нямаше ги. В смисъл, всичко, което бях дошла, то вече го нямаше. И накрая, когато слязохме, трябваше да прегледам всичките седалки, за да мога да си намеря обувките. И да слезем беше много
Приятно пътуване. Имах един Върн, се казваше той, не му помня фамилията, защото той ни караше да го наричаме на малко име. А той ни преподаваше предприемачество, нали, колко е такъв странен предмет, но ви, това е предмет. И той, когато отидох при него, му казах: "Хей, Върн, нали, аз съм си намерила работа." И той ми каза: "В офис." И аз: "Да. От сутринта до вечерта, понеделник пъти." И аз: "Да." И той: "Това вика, това не го вярвам. Това е много странно." Аз казвам: Не, наистина, на бюро. Така на компютъра. Да, беше много учуден. Абсолютно. Бях толкова наивна. И сега почвам, нали, да гледам аз. Какво е това сега тайландски език, брат? Това е отново от тия неща, където там, дето си израснал и ти си мислиш, че, нали, някакви неща са изконна истина, просто защото цял живот си сблъсквал с тях и за теб това е изконна истина. Наистина, просто е като гравитацията. Има същата сила. И си мислиш, че немски е различен език от български. Това са два много различни езика. Давай! Примерно отиваш там и знаеш, те ти казват: "Ние тук има една азбука, която е само от съгласни." И като азбуката им е само от съгласни и след това другото, което е много забавно, няма, нали, ти като пишеш дума и оставаш празно място. Пишеш дума, оставаш празно място и като свършиш изречението, слагаш точка. Да. И това всички европейски езици са така. Да. Там не слагат празно място между думите. Там Чакай, за Тайланд ли говориш? Да, те не слагат празно място между думите. Как така? Така! Различи, аз бях като... Викам: "Добре, как разбирате?" Различи са просто всичките думи. Ги пляскат на едно. И накрая, като свършат думите, оставя празно място. Нямам пунктуация. И ти си такъв, като смисъл всичко, дето си вярвал, че е така. Другото, което е, там няма времена. Мисля, няма... Всичко е сега. Бях, съм, ще. Ами, примерно, глагол пай е отивам. И то аз пай, ти пай. Няма такова спряжение. Пай, всичко е пай. Аз пай, ти пай, те пай, ние пай, вчера пай. Това е лесно, обаче знаеш какво е най-забавното? Което всъщност го прави доста труден. Същото, че е тонален език. Отивам, аз научавам си първата фраза, която е "Ани тао лай", което означава това колко струва. Защото ще си купувам неща. И отивам, аз вече знам една фраза и съм голяма. И отивам и съм "Ани тао лай". И ми пише, седи и ме гледа. И ми какво? Нали, смисъл, гледаме странно и аз му казвам пак: "Пич, ани тао лай, бе." Нали? И в един момент, след като му повторих по 5 пъти, той ми казва: "Ани тао лай." И в този момент аз му казвам: "Да, де!" И аз това ти казах. И после разбрах, че ти ако не го кажеш точно по този начин... Аз интонацията. Да, защото има думи, които се произнасят по един и същ начин, но интонацията е друга и значи друго. Значи друго. Това е интересно. Което едното е глай, а другото е глай. И двете значат, едното значи близко, а другото значи далече. Човек, който отлага ли е? От страшно много. Особено нещата, които не обичам, но в интерес на истината щастлива съм, че съм намерила някакъв баланс странен и отлагам, но наистина в последния момент успявам да го свърша. Наистина в най-последния Разбирам те възможен напълно, момент. защото аз съм същия човек. Да. Отлагам и когато ножа опре до кокъла, Точно. Бум. Ужасно е, ще спомням една майка на един концерт, дойде и каза: "Нали всичко много хубаво, децата много се радват, но може ли да спрете да пишете такива деградивни песни? Напишете нещо по-мотивиращо." Да, и реално жената беше много права. Може би, ако напише по-мотивираща песен сама за себе си, самата аз няма да имам толкова проблеми с отлагането. Но, извинявай, че прекъсвам, просто искам да кажа, че понякога Ти не съм спираш. отлагал. Така е, много е страшно. Не, продължавай. Виждаш ли защо не съм докарала? Хубаво е. Когато отлагам, понякога решенията сами идват. Много рядко се случва, но има някакви ситуации, в които не съм готова да взема решение и няколко дни по-късно то се появява само. И много естествено се случва цялото това нещо и то е завършено и си е точно като парче от пъзъл. Точния момент. Да. Изобщо не е за пред камерата, също така много ми става лошо. На завой, като някой друг кара. С какви проблеми се сблъсква младото поколение и в момента, в който ти изпълняваш песните и вкарваш текста "Проблемите за младото поколение", до кого стигат? Младото поколение. Ели, слагаш се в раните. Да, ние винаги се базикваме в нашата банда. То реално аз, постоянно брънкам, че вече не се чувствам млада. Адски много енциклопедии. Останали ми още от дете за космоса и за всичко това. Не знам, винаги адски много ме
фасцинирало. Увличало ме. Това е страхотна дума. Всъщност това е немски вариант. Фасциниран. Да, точно е това. Полиглот съм. Аз не мога така да науча език. Аз, примерно, когато взех и за английски и за немски сертификат, аз тия сертификати съм ги взела на магия. Просто мисля, че знаех как да изментя системата и направих това. Знаех 5 неща, които знаех, че ми помогнат да взема изпита. И това е. Но аз не ги владеех тези езици. И в последствие, когато отидох да живея на определените места и да използвам този език, започнах да владея даден език. Така се... Според мен висшето доказателство за това, че си овладял един език е да можеш да използваш хумор на него, да си забавен, да си смешен на този език. Ще ни разказваш дълго и на широко и други неща от твоя живот, да, защото не е едно и две. Ужас. Не, това е за зрителите, аз съм си на работа. Нали? Те зрителите... Викаш, ти плащат за това. Аз съм си на работа. И уважаеми зрители, ако искате да разберете повече за Керана или Юлия... Фамилиите не ги оправяме днеска, не. Йорданова. Браво, бе! Ти си... Самата не се чувствам щастлива, ако правя това, което се възприема като... правят всички. Да, за което обвинявам нашите. Родителите си. Супер ядосана съм, само да ти кажа. Защото Не, съвсем сериозно ви казвам, имам нужда да го кажа, защото много дълго време съм размишлява върху това нещо. Много ме дразни абсолютно по какъв начин са ме проектирали и какви ценности са заложили в мен, защото в момента ми го правят много сложно да съм щастлива. Да кажем, и аз не пия, аз ти казах. И аз съм стрейдеч. Да. Си направим коалиция. Да, смотани. Това, дето аз седя и му давам смисъл, нали, за мен това има смисъл да седя и да се блъскам и да си мисля, че дето обяснявам на дядо ми, му звъна ония ден, му викам, дядо, тук взехме едно прасе от Стрелча, капахме го в една баня и го разхождахме на кришка по центъра в Пловдив. И дядо седи и му слуша и вика, какво е? Аз викам, дядо, аз правя изкуство. Това удоволствие, че си носите инструментите в студиото, означава само и единствено едно. Какво значи? Какво може да значи? Не, аз не знам какво значи. Какво може да значи? Трагедия! Ще има трагедия в студиото. Това беше много смешно, защото в момента, в който ти го обяви, Павката седи отзад и казва трагедия. И към Павеле, това ли? Така ли ни рекламираш? Прекъсвам те, защото... Правилно, защото това... Аз много обичам да говоря. Но само искам да я питам нещо. Да, моля те, питай ме. Ма сина ми трябва някой го вземе от детска градина. Ще го вземе, бе! Има толкова голямо и богато разнообразие на деца и характери и в много от тях разпознавам или себе си, или мои приятели. Много е интересно. Просто виж как историята се повтаря. Като онази песен с детските книжки. Себе си в кой типаж ли? Най-досадните дечица. Просто виждам малки Юлийки в тях. Просто само го виждам едно, което не може да му млъкне устата и викам, една малка Юлийка. Ето я. Като музикант, предполагам, че имаш ужасно голям... Не, музикант си. Певица си и си гениална. Не, сигурно, значи виж, музикант повече мога да преживеем, а певица не. Защото седи и мисля някаква песен и седа на това пиано и общо ето положението на него е... Я какъв звук. Да. Това звучи добре. И така се пише песен, разбираш? Аз нямам идея какво. Има много е базово при мен. Ампти. Да, всички Ампти. са. Освен, нали, Анти. аз, като най-немузикална в бандата. Просто да, всички други са музиканти, аз съм... А що викаш? Не знам, по принцип е така, много е тежко. Включително едни дечица се казват на майките си, се обръщат като каката, която се кара на сцена. Това съм аз. Много тежки години ние сме банда цял живот. Не, шегувам се, ние сме банда от какво? 3 години. Да, 20-30 години. От 3 години, обаче вече имаме и албум. Трябваше да ми донесеш нещо, виж, нищо не ми донесе. Носи диск, ма е в колата. Нищо! Това ми звучи като втора ръка диск. Не, в нейлонка. Добре. В нейлонка, защото сме еко. Сега вече обещавам. Но важното е, че като го правихме този диск, бяхме решили да няма пластмаса по него, затова е такъв картон. За да няма това е много яко. Никаква пластмаса по него, освен нейлонката отвънка. Но ще го донеса и ще го надпиша. Моля. Добре. Знам ги парчетата. И аз ги знам. Не, и ти ли ги знаеш? Да. Комедиантката... Урса Майнер. Моля? Точно така, което... Това се едно те нацувах на чущи си. Да, така, трябва да е тематично. Да, въпреки че ние не сме много тематични, но решихме веднъж живота си да бъдем. И затова го кръстихме така. Какви други роли ще взема? Какво друго ще играя? Какво друго ще правя? Вълнува ли те операта? Да, много предимно, защото не е опера. Какво говориш?
Обещавам, това да го казах, има много смисъл в него. Аз нямам оперна постановка, аз не мога да пея. Не, аз опера. не съм си мислила, че пееш. Да, това има предвид. Да, разбрахте сега. Искаш да кажеш, че има нещо нелогично. Не. Въпреки, че колкото повече мюзикали, колкото повече се интересувам и колкото повече навлизам в тази материя, толкова по-интересно ми става. Всъщност, защото има определени неща, за които започваш да гледаш и да следиш. И не гледаш просто цялостно какво си. Обръщаш внимание на детайли и ги сравняваш с други неща. Мисля, колкото повече задълбочени са ти знанията в дадена тематика, толкова по-интересна е тя за теб, когато слушаш някой друг да говори за нея. Така че, да, мисля, че може би една от причините, поради която не съм разбирала мюзикалите, е, че съм била невежа. Всъщност. Май това открихме. Между другото, колко често констатират хората, че си брутално интелигентна? Не толкова често! Защото в момента с добро служене на думи си измъкна от положение, в което... В което не съм логична, нали? Да, аз в интерес на истината много обичам хора и след това много мразя хора. Няма никаква логика. Това, както беше казал Митко Ганев, един страхотен човек, че аз съм най-логичният нелогичен човек. Не знам, човек да противоречията по някакъв странен начин. Стигнала съм до извода, че нищо от този живот няма смисъл. Защото днес съм тук, утре ме няма. Сега ще изляза от това на студио, ще му блъсне един автобус. Ще стана известна за 3 месеца, ще му оплакват по телевизора и след това ще изчезна. Като всеки един друг човек, разбираш ли? Като топъл хляб. За един месец, после никой повече никога няма да си спомни. Това е нормално. Това беше много смешно. Тя благодари на мен. Да, тя ми благодари на мен, връща... Взаимно си благодарите за тази възможност. Да, точно това. Какво може да е срам? В което вече не те е срам днес, като по-завършен артист, човек с... Сигурно след като гледам това интервю, страшно много ще не е срам. Не. Това интервю... Също. Ще ви направим една песен, която всъщност е една от първите песни, които сме правили, но всъщност никога не сме избирали да я пеем. Аха, т.е. сега това е твой избор. Да. Така го почувства тук. Никога, когато сме били в студио, не сме избирали, защото е малко агресивна. И затова, понеже ти с тези приятни розови чорапки, ние изглеждаш... Ти се виждам агресивен. Точно така, искаме да ти я изпеем. В началото, когато излязоха с твърдението, че само този нутрибулет може да извади хранителните вещества от храната. Ти като ги тъвчеш, не можеш. Това беше, и мен ми се стори толкова безумно. И когато пишех текста, исках да измисля нещо безумно, за което да дадеш пари и това просто... Нещо като универсалното ренде Вьорнер. Да, ама Вьорнер работи. Да. Наистина и много хубаво реже. Домакинята си казва думата. Само да го знам. Хич. Да ти кажа, че като ни глобят сега, от СЕМ ти ще платиш глобата. Така че можеш да си спееш каквото искаш. С някоя ръка, крак или бъбрек. Да, като... Уникален видеоклип. През цялото време чакахме да се случи нещо, но нищо не се случи. Да. Защо стояхте така стационарно? Моята най-добра приятелка, когато гледахме клипа, накрая си казва: какво гледаш? Няма какво да го гледаш. Ти си го гледал, ти беше там, докато го снимахме. И тя вика: не, пусти ми го да го гледам. И почваме да го гледаме. И в един момент тя започва да се смее, нали? Но малко по малко, почва и се разраства. И става един истеричен смях. И аз седи, викам: край, някой нещо е мръднал, някой прави нещо смешно в клипа и ще загуби всичко. Викам: моля те, кажи ми какво има. Тя вика: не, просто се смее на всички тези хора, които ще гледат този клип, ще чакат нещо да се случи. Както виждаш, тази банда всички обичат да си поспиват. Това не е основната ни цел да спим спокойно. Просто... 5 пъти се будих и бях такава като ставам. И после гледам колко ще се викам: не, лягай. И лягам така, натискам си, спи, малко пак. Ставам. Поглеждам колко ще се викам: спал съм само 3 часа, лягай обратно. И ми беше много трудно. Винаги ми е трудно да спя след концерта. Или това, като знаеш, трябва да ставаш сутрин рано и имаш много важна работа и лежиш и спиш се. Заспивай. Да. Заспивай. След това отиваш, намираш подкаст за спане. Пускаш го. Заспивай. И след това кажеш: не, ще правя медитация. Заставаш в поза мъртвец. Кракът ми е затоплен, тежък и отпуснат. Заспивай! И човек 4 часа по-късно. Да. Смисъл, не винаги работи, обаче малко по малко се опитваш да вървиш в тая посока. Лирой. Той какъв е? Аз си тръгнах преди да разбера. Да, значи с тебе сме еднакво незапознати с... Аз съм много невежа, първо. Второ, съм много смотана, абсолютно. Сериозно. Нали, някакви хора, като те гледат на някаква сцена, като се разхождаш по гол с някакви кожни аксесуари, си мисля, че си много парти и много хардкор. Не. Това не е случая. Аз просто
пея, после ходя гушкам някакви хора и след това отивам, хапвам и се опитвам си легна. Преслав. Браво, Персил, ти с какво занимаваш групата? Чистиш? Да, ако мога. Бих искал. Или мене ме изчистват по някой път, зависи. Шегувам се. А ти, приятелю, по пловдивски говориш. Той от Добрич! Да, съм А от той Добрич. от по-добрички говори. А всички други са от Пловдив. Така. Аз съм от Добрич. Така. Има хубава школа в Добрич. И ние не можахме да се отървем. Да, това е ключа към успеха, да имаш добриджанец в групата. Добре, дай нещо на това, на Стиви Лондър. Моля ти се, не дай. Преслав мудря, той само така работи. Вижте, просто едва си го издрекал и той вече е засвирил. И на някакви концерти се отплесваме абсолютно и той е свирил цялото творчество на някой. Любима ми е павката кътска с струна. Също така, да. Тогава той блесва и започваме, нали, цяла програма, радиопрограма. Шум за фон. Да. Шум за фон. Не е тази песен, представя. Видеони машини, Извинете, объркаха обумите. Но идеята е тая песен е подарък за вас, вашите тук в тези тежки метеорологични условия в тази градушка. Няма един, който да не е интересен. Но да. Ще трябва да групата да е интересна. По принцип най-популярният член, най-яркият ни е Преслав Пеев. Него всички го познават. Така е! Много Дори плашещо. Да, повече от Керан. Да, отивам в някакви места, нали, казвам, ние една група, Керан, космонавтите са ти ме гледат, нали, никой нищо не разбира, следващия момент казвам Преслав, ние колко пъти сме пили с Преслав, вика, майко... Сега идвам. И повече никога не идвам. Но преди това им фърлям Преслав. В смисъл, когато им фърлиш Преслав повече, те забравят за теб. В смисъл, ти вече не си фактор. Защото просто не можеш да се сравняваш с Преслав, да. Famous Grouse. Яко уиски. Те много натискаха. Бяха много искаха наистина просто с нас като ребята и постоянно ли аз им казвам, аз не пия. Те когда ти не пиеш, бандата ти пие. И аз бях като... Това не мога да бъде отречено сега. Да, fair enough. Викам, не мога да съм толкова selfish, толкова егоцентрична и егоистична. Трябва и... Да, и те бяха много мили и ни брандираха и направиха специално да нас шишета с нашите имена. Много бързо свършиха. Остана само това с моите имена. Знаеш как опитвам аз? Защото вика, ти тогава там за първи път пи ракия с мене. Викам, какво значи пила съм? И ти ми е така да прави. Нали, опитвам. Ме ми е интересно какъв вкус имат нещата, но това е количеството, което... Да. То няма глътка. Буквално просто си намокрям. Трябва да опитвам. Интересно ми. Те много хора така си пият алкохол чисто вкусово, като виното, хората, които обичат да ходят по винарни. Не е моето. Просто наистина. Това не е... Но смятам алкохол за чудесна подправка. Много го харесвам в... Готвене. Готвене и в десерти. Също много ми харесва. Но просто като подправка, наистина. Нали, можеш много да обичаш канела, ама няма да тръгнеш да ядеш канелата с лъжица, защото знаеш какво става примерно. Това е доста добра аналогия, бих казал. Да, така че за мен алкохол е прекрасна подправка, но все пак подправка. Знаеш ли го Аранхуес на Родриго? Знаеш ли го? Не ме карай в тия испанските, че ще стане сложно. Ама нещо фънки джаз, който кажеш? Фънки джаз, това класика ли е фънки джаз? Класика искаш. Баш класика? Не, защото саксофона е късен инструмент и няма много класически. Последно свирих на Гершвинг нещо. Дай Гершвин, дайте, свирите, дайте. Като павката дойде, той ме намери, той ми предложи тази идея, аз го погледнах. Казах, какво ми говориш? Да, ти какво? Викам, тия деца, какво искат от мен? Си викам, айде да им дам шанс. И отидох и така се запознах с всички тях. Ами при мен така се стеха обстоятелствата, че наистина музиката наделя над спорта и... Видяхме те и на китара, и на саксофон, колко още инструменти владееш? Ами при мен нещата станаха така, че инструментите просто почват да ми обързват много бързо. И ги сменеш. Не мога да разбера, Павчо. Да, и след китарата почнах да свира на саксофон. Реално той започна бандата като китарист. Да, това беше преди доста време, даже
Добре. На първите ни концерти също не се изявявах като китарист в тази банда, но след саксофона започнах да свиря и на контрабас, който сега... Супер. Виждам, че ти притеснен, сега ще ти дам малко въздух. Да. Слагайте слушай. Направо войник. Така, изключително отговорна. Не знам, дано, може би, но по-скоро не. Не, вие това сте. Това не е, нали, сядаш такова, сега, дали се вземна сериозно или не. Просто така се случва. Но изтеглиш 2000 лева, вие нямате толкова, но аз имам. 8 си мерим 200 хиляди лева. 8 лева. Най-добре излиза да нямаш пари всъщност. Да, мисля, че това е най-добрият вариант. Като нямаш, не могат да ги вземат, а като ти вземат, излизаш на минус. Добър ден на всички. Добър ден, здравейте. Добър ден. И как може локото да се изложи така? Ирана, как може локото да се изложи така? Въпросът е към два. Към нас? Не знам. Според може би не са яли достатъчно. Аз мисля, че живеем в света, в който живеем. Има много хора, които са кисели, недоволни и неприятни, поради проста причина, че не правят това, което обичат. Секс? Ако това е това, което обичат, например, не, професионално, че се занимават с неща, които са компромис за тях. Нямаме никакви претенции за нас, достатъчно голямо признание, че сме номинирани. Ако спечелим нещо, няма да се дърпаме. Ще си дойдем, ще си вземем. Сега ще забиеш. Така като ни гледам колко сме много, мисля, че за това сме получили наградата, защото сами сме гласували за себе си. Реално, искам много да благодаря на всички, които ни подкрепят. Давате ни безумна мощ. Също така искам да благодаря и на тези хора, на вас, за това, че ви има и за това, че се имаме. Благодаря ви. Много суперлативи станаха. Аз всичките преди това съм ги черпила отвънка с баници и съм ги пратила да пишат хубави коментари. Освен, че имаме много красив, много... Най-накрая имаме нещо, което да си украсим репетиционното. Така че имаме нещо красиво в нея. Защото преди това просто е някакъв пъленат и всеки оставя нещо. И дай Боже, още ти пожелавам. Нямаме против, имаме място достатъчно за още украса. Абсолютно така. Кога това? На 28 юли. Аха! Значи тогава е промоцията. Да. Запомня, това го помня. Да, ще те чакам. Разбира се, че ще дойда. Сметите няма, че как бе? Това звучи на бял свят, да ги раждаме. В момента, в който трябва да ги качим в YouTube, някой пита: Абе, как да я кръстим тази песен? Как да я кръстим? Или просто в някакъв момент просто я пуска с някакво име и след това всички се... Примерно, Павката мисля, че разбра месец по-късно, че втората се казва Драма, защото той каже, дай ще си за чуждите проблеми ли каже Павка. И в един момент аз му викам, ще свирим Драма и той: Кое? Какво? И викаме, това е тая... тялото го казва така. Викам, горе-долу месец-два минаха. Мен те луда по тебе. Да. Ето Митко, примерно, за да може да... Митко е много интересен, защото коя беше тази песен, като кажем името? И ние му запяваме в началото, но тази му я запяваме с Луда по тебе и той така влиза в нея. Луда по тебе? Да. Фолк. Абсолютно. Не, сега ще ти демонстрира. Да, 3, 2, 1... Луда по тебе, ще си остана. Възфилипе. Ако ви харесва да я въртите, ако не ви харесва, пак може да я въртите. История с музика е, че баща ми и майка ми са музиканти и те твърдо не искаха да ме правят музикант. Ти си само направи. Да, и аз само направих. След това баща ми, той е преподавател в музикалното училище, не искаше да ми преподава. Въобще беше много така тежка история, но в крайна сметка станах барабанист, защото момичета много ги харесват. Интелигентна жена. Да, на тапанар. Буквално смисъл свириш на барабани. Да, тя е интелигентна жена. Но както казва Митко, за да станеш тапанар, какво се прави, Митко? Блесни, бе. Се учи, бе! Така на един концерт нещо казаха и Митко така отзад от барабаните се подаде, направи ми жест, че трябва да му дам микрофон, аз му го дадох и Митко каза: само да кажа, че за да станеш тапанар, се учи. И цялата публика: защото аз нали съм всичко да свърша аз, да дигам някакви тежки неща, да правя нещо, ето, таки, да. И в един момент само много ти се даде кара, така ще ми е лошо. Как да дишам, като главата ми държат под водата. Да. Това ли е усещането? Много често е такова. Защо? Особено ако имаш фирма.
Тия взимат. Тия взимат. В държавата взимат повечето, колко тази взима. Ето, да, добре. Кажи си, Митко! Кажи си! Всеки път някой като се чуди, Митко идва и ти казва: мисли извън кутията. Мисли извън кутията. И после, като го измислиш, Митко ти казва: виж, какъв хубав съвет ти дадох. Или свири ми го да ти го покажа. Да, и свири ми го да ти го покажа също е. Това вчера, докато записахме, ти дадох музък и солото го направи. Факт, Какво му каза? Не е за в ефир. Добре, не дай! Тихо! Аз ви говорих за всички. За Бобо, за Преско, за Стю, за Павката. Обаче, не знам дали вижда от тази града, че имаме жена басистка. Трябва да се призная, с това се гордея най-много. Това е Ели. Ами, аз почнах да се занимавам с музика от скука, тъй като в училище ми беше много свободното време и почнах да свиря на гадулка втори клас. И да, в общи линии в академията почнах да свиря на бас. Как ми е от едното от другото? Влюбих се в един басист и реших и аз да пробвам. Ти сериозно? Това не го знаех. Ти сериозно ли? Да. Добре, че ни събра днес тук Май никой не да знае. разберем. Да, аз не знаех! Първ път излиза на И аз не знаех, да. Ето в това предаване се научават нови неща. Аз само ще кажа, че всъщност е копаница. Копаница, не е ръченица. Найде бе, това е човек. Престраши се да поправиш тъпия водещ. Браво! Що, каква е разликата между копаница и ръченица? Да бе, да. Да питат хората кога пак ще... Ето, Ели, нашата басистка, е написала, че реално кучетата всъщност изпитват депресия. Ели, ако искаш, може да ни се обадиш и да ни кажеш какво знаеш за кучешката депресия. Боже, няма защо, ако искат. Нищо не е на всяка цена в този живот. Ако имат желание, имат готино, искат да слушат музика, искат да ни подкрепят, да си го вземат. Пък ако не, пак да си го вземат. 10 на най-яките фрази. Наистина, моля те, дай да го чуем. Това много ми е интересно. С удоволствие би го чула. Примерно, номер 1. Отказвам да се сдухвам от чуждите проблеми. Много ме кефи. Радвам се. Номер 2. От тук вече нямам текст, защото ми писна да се занимавам с теб. Това много ми хареса. Целта на песен. Да, те са от една и съща песен, но това е добре. Както казва Павката, като си мислиш едното от солата, окрадах се, сам се окрадах. Тогава Стефан си спомня, че му бях чела този текст и Стефан каза: не говори за Кокиворк, нали, той е много, нали, не е окей. Аз бях като, то референцията с всякъде делен, няма как, Вълдобрев. Да. Не, окей, смисъл. Ми беше казал, че, нали, че не е адекватно да го слагам в песента и аз му казах: да, добре, и после си правих каквото искам. Тъй като много голяма част от тези неща, които нали, аз съм била и в клуб по физика и така нататък. Също. Да, квант. Добра ли си по физика? Като във всичко останало, не особено. На някакво такова ниво. Знаеш ли за ток? Никой не знае за ток. Да. Виж, когато си толкова близо и носът ти изглежда голям. Да, защото фокусното разстояние. Всичко става заради фокусното разстояние. Може специално с доктор Стеф да покрием тази тема за фокусното разстояние и защо когато си правите селфи от тук през ръка, носа винаги ни изглежда много голяма, останалата част от лицето много малка. Да. А ти колко време прекарваш в Google? Много. Аз съм от хората, които като ми зададете въпроси, аз не мога да отговоря на въпроси, си вадя телефона и започвам да чета. До момента, в който моят интерес и любопитство не са задоволени. Някакви програми, които не са много добре. Писах проекти за НФК, което е най-досадното нещо на света, разбирате. Аз не правя това. Аз не го правя. Първо малко поревах. Абсолютно, съвсем сериозно съм малко. След като го отворих, разгледах всичките листове и ми стана лошо. Да. И бях така, като не мога да направя това и поревах. Поплаках. Наистина си поплаках. Съвсем сериозно. И след това вече си казах: викаш не волята. Викаш някой да го направи. И седнах и го написах да пъти ми толкова. Викам, аз трябва да го разбера това. Единственото, което разбрах, знаеш какво е? Кажи ми, искам че да това знам. коства много ток. Митко застава така, нали, Павката там трябва да измисли някаква интересна китара, всички седим и го гледаме. Павката си свърли си ризата и си я хвърли на лицето и каза: пред ме гледате! Си се в един го хвърли си ризата на главата и Митко му каза: момче,
Момче, мисли извън кутията, момче! При което Павката измисли тази китара, нали? Благодарение на Митко и на ризата му. Ако имаше възможност, какво би им казала на всички тия свободни артисти, които много някакси обичат изкуството, но им се е наложило да правят нещо друго, точно за да се нахранят? Аз не съм човека, който да ви дава съвети, ако сте опряли до мен. Но положението е много на зле. Но аз смятам, че няма как да знаеш нещо да ти липсва, ако ти не знаеш какво е това. За първи път ги чувам тези песни, но реално мисля, че ми харесва повече, отколкото на децата. Аз им знам наизуст всичките песни. Мисля, че си им любима. Коя е тя? Ние сме попови лъжички, черни жабешки деца, без крачета, без ръчички. И след това се появява Август, който пее трак, трак, трак и те казват квак, квак. И той ми пее, че е щъркел. Аз съм щъркел. Върколак. То даже не се вижда, че сте с еднакви тениски. Виж, смърчил, как е Павка, добре ли е? Ели крията с чокото. Добре, така изглежда много нормално. Така изглежда се едно си да така. Да, Молевски! Не бе! Челси! Камон, Челси! Сега, сериозно! Заплаши пак Ники Кънчев. Ники, идвам! Добра оферта. Слушайте ни този четвъртък при Ники Кънчев в Дарик Радио от 1 часа. Ще ви направим мини акустичен концерт. Ще се надяваме. Горе-долу мисля, че в студиото ще сме така нагъчкани. И ще започнем с тази песен. Blue is the color, football is the... Ти си от Арсенал, нали? Идвам, Ники. Вяра! Да се сбиваме Пица! Ники, трябва да чека. Жули. Какво? Слагай го това за Джеймс, защото той е много голям фен. Идват от Пловдив, запалиха колите, значи трябва да ви дадем и пътни. Пътни, нали? спални... И хранителни. Хранителни би било добре. Първата ви следващия път с мусака. Каквото и да ми донесат, реално нямам претенции. На всичко съм съгласна. Реклама прави чудесна мусака. Рядко, много рядко, но е чудесна. Като мусаката ми е един път. Във всеки един смисъл на думата. Искате да... Много, аз не обичам мусака, но си харесвам мусаката. По принцип. Тя тежи малко повече, отколкото аз като съм се родил. Защо той няма микрофон? Той трябва да има микрофон. Пак? Баба ми правише. О, не, това ми беше най-омразно. Как? Аспирин натрушен. Записвайте си, това е рецепта. Бабина рецепта за всякакви дихателни проблеми. Значи, слагаш един вестник. По възможност вчерашен. Може, не знам, 168 часа. Ако все още намирате 24 вестници. часа стига съм рекламирал вестници. Така, да. Иска се хвана за главата. Аз ти казах, че не е добра идея да съм водеща. Окей. Така, Приятно ми е се. Слагате вестника, разкопцивате. Първо го намачкате, за да не е толкова твърд. Гледайте в стрима, защото Да, аз показвам, също го казвам с ръце. След което трябва да има натрушено черно пиперче, натрушено аспиринче. Поливате с ракия обилно. След което това нещо се слага върху нилон, евентуално, защото не искате да се просмучи, въпреки че то ще се просмуча. Няма как. Отгоре слагате един шал и това нещо си го залепете на врата. Първоначално ще усетите агония, болка, омраза, всички които може да се сетите. В целия спектър на негативната емоция всяка едно чувство, след което го завръзват, но реално в момента, в който свикнеш с умопомрачителната миризма, от която ми се завиваше свят като дете. Свикнеш? Ти си свиквала? В един момент вече свикваш и това става топличко и приятно. До момента, в който сутринта не се събудиш и всъщност е ледено. И боде, и цялото ти гърло е станало релефно, защото по него е залепнал черен пипер и аспирин. И повече не можеш да излезеш този ден навън. На този час може да си говорим за странни алергии и странни бабини рецепти. Да. Добре сте ни дошли, 0296356. Споделете вашата алергия с нас, а ние можем да намерим решение за нея. Евентуално. По-скоро не, потресете лекар. Или защо можеш... в Мармалад, това още не е излъчено. И там ти взимат телефона и пишат някакви неща. И аз бях заедно с Били Хлапето. И аз дах телефона и Били Хлапето каза, че си го е забравил. Всички знаем как се забравят тези телефони. И само меме на Хенри. Ей, ако ме слушаш! Ах ти, маймуно! Да, така ти същата работа.